Искали питане наш е света. Полети без имена. Удивителната история на Тодор Кръстев Джамбазов с монашеското име Антоний е непозната за съвременните българи. Антоний Зографски, както е известен в православния свят, удивлява с аскетически подвиг и святост, за които четем в житията на светците. Напълно несвоевременен, неуместен българин, един от нас, но неправдоподобно различен от нас. Роден е в град Царево на 25 февруари 1974 г. в семейството на Кръстю Джамбазов, известен спортист и треньор по бойни изкуства, и Гинка Алексиева, по-късно след кончената на сина й монахиня Антония. Научава за християнската вяра от сестра си Йорданка. Има дарбата да чете бързо и да запаметява лесно. Чете много. През 1992 г. става студент в Богословския факултет на Софийския университет. Помнят го с огромна раница, пълна с книги, която тежала, казват, над 20 кг. От тук и прякорът му, Тошко Раничката. Още в студентските години решава да стане монах и започва да се подвизава. Моли се усърдно, пости с хляб и вода. На 6 август 1996 г. на празника Преображение Господне в Поморийския манастир е подстриган в монашество от сливенския митрополит Йоаникий. Получава името Антоний, завършва богословското си образование и поема към Света гора, където влиза преоблечен като мирянин, за да избегне усложненията с гръцките власти. Колебае се в кой от манастирите да постъпи, но е посъветван от стареца папа Янис да се присъедини към братството на Зографския манастир. Краткият му монашески път е белязан с рядко подвижничество и духовен героизъм. Води духовни битки и понася тежки изкушения до последния си дъх. В монашеския му стил има нещо от поведението на юродивите. Ходи обут в прокъсани обувки, облечен в раздърпан, обърнат шеловете навън половер, препасан с разлечен пояс, с нахлупена върху очите шапка. На въпрос защо се носи така, отговаря: смея се на света. Живее кратко. Има порок на сърцето, но не се лекува и отказа да се оперира. Знае, че скоро ще умре, но не се щади. Живее радостно в Господа и по нашите мерки небрежно. Имал разсъдителен дар и дар да примирява. Търсили го да помага със съвет при монашески спорове. Монах Антоний да дойде, казвали, той да отсъди. Умира на 19 февруари 2000 година. Живее на този свят 26 години. Месец преди края приема велика схима. По атонска традиция, 3 години след погребението на монаха, костите се изваждат, за да бъдат поставени в гробница. Костите са обичайно бели, но на особено благодатните монаси придобиват кихлибарен цвят. Тъкмо в такъв цвят се разкриват и костите на схимонах Антоний. По думите на знаменития старец Ефрем, исихасткия учител, това е знак, че схимонах Антоний е угодил на Бога с молитва и сълзи.